тук! Ела на моята каса, момиче! Хубаво! Знам какво искам! Направи ми бургер и пържени картофи от Макдоналдс! Искам го! Вау! Това е толкова лесно! Аз съм професионален готвач от Макдоналдс! Ще сготвя най-перфектния бургер и картофи! И ще го направя много бързо! Пържа всичко! О, изглежда добре! Уви го! И ето така! Всичко трябва да е перфектно! Какво е това? Какъв кошмар! Челюстта ми! Ела тук! Страхотно! Зъбите са на място! Знам от какво ще готвя! Макдоналдс е много лошо, затова ще сготвя здравословна версия! Виж тази буква! Сега ни трябват малко моркови! Настъргват ги! О, виж тези ленти! Преминаваме към бургер! Ще ми трябва пак една ябълка! Нека я разрежем на две половини! Добавим плодове и да я сварим! Готово! Не мога да повярвам на очите си! Виж какво намерих! Това е шоколадов фонтан! О, толкова е вкусно! Но трябва да направя бургер! И ще използвам поничка за това! Взимаме поничка, потапяме я в шоколадовия фонтан. Сега няколко близалки, сладолет от мармалад и още желирани бомбони. Слагаме ги всичките върху нашия поничка. Малко кисел гел. Страхотно! Покриваме го с друго парче поничка и поръсваме с бомбони Nerds. И малко мармалад и шоколад. Освен това е ужасно вкусно! Време е да изберем победителя! Вау! Всичко изглежда толкова добре! И са толкова... Здравей! Какво? Това ли Плодове? Това е преди. Това не е удобно за ядене. Продължаваме. Ориз, чакай, това са моркови. Ами, горе-долу. Това е, което исках. Започни с бургера. Колко е вкусно! И френски ориз. Какво? Какво е това? Това е бургер от любимите ми сладкиши. И всичко е покрито с шоколад. Мармалад картоф. Те са много вкусни. Уенди е спечелила. Победата е моя. Толкова съм щастлив! Как така? А сега искам млечен шейк. Ще ми го направиш ли? Какво? Сериозно? Това е толкова просто. Просто ми трябва чаша. Поставям я под специална машина. О, това ще бъде чудесно. Покривам го с капак и сламка. Всичко е готово. Вкусно и просто. Вероятно има много захар. Ще направя най-вкусния и здравословен млечен шейк. Имам нужда от зеленчуци. О, невероятно! Продължаваме с доматите. Хубав цвят. Виж тези пластове! Сега да го декорираме с броколи! Здравословно и вкусно е! И ще взема сода коктейл. На Кейт и харесва толкова много. Хайде да вземем няколко 7-ъпа. Това е много добро. Малко скилс. Също малко желирани бомбони. Бомбони с вкусна ябълка. И дъвка. То е във формата на паста за зъби. Айдете! Готово! Малтизър с шоколадови топчета. Памук захар! Разтваря се в содата и е вкусно. И разбира се, имаме нужда от специална сламка.
Моят сладък коктейл е готов! Колко отвратително! Коктейли са готови! Миорките са червени! О, мирише на зеленчуци! О, това изглежда ужасно! Всичко е толкова сладко! О, не! Не харесвам това! А тук какво има? Изглежда яко! Нека го пробваме! О, Боже мой! Много вкусно! Толкова необичаен вкус! Никога не съм го пробвал преди! Какво? Лилав ли съм? Това козина ли е? Попадна ми в гърлото! Ами, бабо, твоят коктейл печели! Сериозно ли говориш? О, Боже Обичам мой! те, скъпа! Моля, обърнете ми внимание! Искам торта! Надявам се да я приготвите по най-вкусния начин! Не, аз искам да беше направя Никога не съм торта! опитвал това! Бутилки! Макдоналдс! О, няма го в нашето меню! Какво да правя? Загубен съм! Хрумна ми идея. О, виж моята прекрасна торта! Покрия се сметана! Такъв красив син цвят! Сега малко горски плодове. Много е вкусна! О, невероятно! Това е! Ей, махай се! Сметана? Да, използвам сметана. Толкова е вкусна. И има много орео. Просто ще ги сложа върху тортата. Перфектно! Трябва да е много добро. Изглежда вкусно. Какво трябва да направя? На първо място ми е нужна сметана. О, чудесно! Слагам го на хлебче, слоеве. Слагам го на торта. Ние сме заедно! Аз съм сметана и сметана! Вау! Това! Ягодов сироп? Готово! Вау! Всичките торти са толкова сладки. Искам да пробвам тази с орео. Толкова е апетитна и голяма. Наистина ми харесва. И какво имаме тук? Торта с горски плодове! Изглежда красива, но какъв е вкусът? Вкусно! Но нищо особено! Вау, торта от Макдоналдс? Никога не съм пробвал това преди! Вау, напомня ми на Макфлъри! Да пробвам парче! О, не мога да спра! Невероятно е вкусно! Победител! Това е страхотно! Това шега ли е? Жив съм! От бара, да. Не, пуснете ни. О, какво е това? Мия, виж, има катинари. 1, 2, 3, 4, 7. О, нещо се е появило там. Трябва да го проверим. Мислиш ли, че трябва да дръпнем въжето? Хайде. Чудя се какво има там. Вау! Това са Скитълс! Кофа, пълна с бомбони! Вау! Толкова вкусно! Провери твоята кофа. Сега ще разберем какво има вътре. Надявам се също да е бомбони. О, какво е това? О, Мия, цялата си в боя. О, нещо падна. Чакай. Мери, това е ключът. Можем да излезем. На кой катинар пасва? На този. Ура! Пасва! Да се прегърнем. О, забравих. Виж, това е следващата задача. Трябва да проверим какво има вътре. Кой ще го отвори? Камък, ножица, хартия. Провери. Ще видим. Какво е това? Това са червени. Успокой се, Мия. Няма да те изядат. Трябва да вземем ключа. Добре. О, колко е гадно. Намерих го. Какво? Но какво е това? Не наистина. Това ще изглежда като ключ.
Разбрах. О, Боже! Това е кодът за втората ключалка. Виждаш ли? Отвори се! Ура! Отворихме го! Какво голямо количество похабени закуски. Виж, има кутия с коктейлни сламки, стърчащи от нея. Не искам да пия от него. Добре, аз съм първи. О, това е отвратително. Невъзможно е да се пие! Мери, твой ред е! Вау, това е вкусно! Искам още! Какво е това? Ще почерпиш приятеля си? Хъм. Това е мое. О, колко вкусно! Но няма нищо вътре, така че ключът е в твоята чаша, Мия. Не. Добре. Каквото и да правиш заради свободата. О, ето ключа. Намерих го. Нека да отидем и да отворим третата ключалка. Ура! Ние сме страхотен екип! Ами, какво има пак? Ще го отвориш ли? Ще трябва да започна отново, предполагам. Вау, това е шоколадово кексче с ядки. Колко е вкусно! Здравей ми! Тук. Добре. Сега е мой ред да го отворя. Вау! Това бластър ли е? Чудя се какво може да прави. Хей, внимавай! Не се притеснявай. Вземи го. А как работи? Не е ясно. Добре, няма време да го разучаваме. Отвори последния сейф. Добре, да видим. О, това е миризливо парче сирене. Ще ми стане лошо. О, разбрах какво да направя с него. Вау, превърна се в торта дъга! Просто погледни го. Ще изям такова парче с удоволствие. Вкусно. Разбира се. Ето, вземи половината. Ням. Какво? Ауф! Какво ти има? Задави ли се? Ще ти помогна. Мейви се ключът. Добре, да отидем скоро да отворим ключалката. Чудесно! Направихме го отново. Отново? Хайде да видим. Аз ще броя. 1, 2, 3. Стегни си обувките. Аз? Добре. О, нещо се движи. Човечето. Това е мишка, страх ме Мишките. от... Добре, трябва да издишаме, да се успокоим. Намерих го! Да вървим! Отново парола? Кодът за ключалка номер 5 е всички петици. Беше лесно. Да, тръгваме. Пак сламки? Какво ще стане, ако си взема вкусна напитка? Ще умра ли от глад? Вау! Това е кола! Обичам кола! Но не изглеждаше да има нещо. Не. Добре, сега е... Аз съм наред. Колко ужасно! Какво? Не мога да го направя, но измислих нещо. Вземи магическия бластър и сега трябва да има нещо вкусно. Късмет! Да, знаех го. Какво? Вкусен шоколадов коктейл. И какво? Не, нищо. Добре, шегувах се. Ето ключа. Хайде да го отворим. Мери, мога ли? Чудесно. И следващата задача започва след 3, 2, 1. Давай! О, леле! Ти го отвори първо? Не, твой ред е. Добре, какво има вътре? О, какво е това? Целия си мръсен. Сега е твой ред. Добре, отварям го. О, сега си целия мръсен. О, тази боя, на какво се смееш? Отвори го. Това беше последният, така че 1, 2, 3, равенство. Наведи се заедно. И ето го последният ключ. Ура! Ще бъдем свободни. Поздравления!
Получихте последния ключ. Хайде да го отворим. Да, направихме го. Ура! Хареса ли ви видеото? Тогава вижте Или нищо. Да видим какво има вътре. Не! Желираният бомбон? Хей, почакай малко. Вземи картите, аз ще го изям. Мога да го оближа. Нямам нищо. Кой измисли тези карти? По мое мнение всичко е честно. Ще опитам тази желирана бомбона с удоволствие. Изглежда красиво и е много вкусно. Какво се случва с кожата ми? Златна е. Вау! И аз искам това. Има невероятен вкус. Какъв неочакван подарък. Златна корона! Какво? Какво? Дори короната ми не е златна. Да, Умрях. не е честно. Имаш празна карта! Не може да го имаш! Това великолепна рокля! Аз я обожавам! Вау! Виж това! Златни пръстени, обеци и колие! Всичко е толкова красиво! Мечтата ми се сбъдна! Сега съм богата! Ами аз? Здрасти, кучка. Бейби, благодаря ти. Чакай! Имам нужда от това, момиче. Бритни, изпрати ми роза. Здравей! Красиво момиче! Това е за теб. Благодаря. Приятно ми е да се запознаем. Аз съм Брайан. Но това не е празно! Прощавайте, госпожице. Сбърках. Защо изяде крока? Защо не? Да. Не искаш да го оближеш? Да го отхапеш? Шегуваш ли се? Не. Хей, какво е твоето умение? Боже! Това е най-лютия чипс в света. Много ме е страх да го пробвам. Гори! Не искам. Благодаря. Не мога да откажа. Това е ужасно. Ох, става много люто. Хайде! Какво? Да вървим! Не! Това е толкова. Виж! Птиците са акали върху нас. Това е отвратително. Не! Това е толкова ужасно. Трябва да си почистя лицето, Златен донът! Ура! Нищо не получих! Да! Ще бъда там. Отивам, да. Ела тук, моя сладък донът. Какво? Да. Отрязваш парче? Бяло? Може ли да ме почерпиш? Съжалявам. Това са правилата. Колко съм късметлия. Страхотно. Хубаво. Хейха. Спри, крадец. Не можеш да направиш това. Идея. Боже, това е вкусно. Вкусотия.
Какво? Какво става? Хей! Да. Оуч! Сигурно елате тук спешно. Баницата ми беше открадната. Хайде, побързайте. Не искам тя да изяде баницата. Влезте. 1, 2, 3. Прекрасно! Добре. Картоф. Да видим. Имам нищо. Какво? Ядене на сурови картофи. Помогни си сама, Джейн. Дори измивано ли е? Гадост! Ами, свърших! О, определено няма да живея с слюнката на други хора! Ще повърна! О, не! Аз съм всички! Чакай! Не си тръгвай, Бритни! Яш картофа! О, здравей! Спешно имам нужда от твоята помощ. Разбира се, госпожице. О, ще го направя сега. Довери се на професионалист. Царевични пържени картофи за теб! Време е за бургер. Да го направим! О, виж тази опаковка! Изглежда невероятно! О, да. А сега нотка злато! Приятен апетит, госпожице! Благодаря! Това е вкусно, а това е за вас! Опа. О, невероятно! Някой иска ли картоф? Ха-ха! Това е само за мен! Какво имам? О, да! Ура! Лижа го! Какво? Не! Чудесно! Нека започнем! Това е страхотно! Не! Почакай! Ще го развалиш? О, не! О, моля те, спри! Ох! Сега тортата е покрита с слюнка. Не искам вече да я ям. Не. О, чакай малко. Мога да украся тортата. Нека използваме ядливи пари. 15. Здравейте. Разбира се, диаманти! Това е красива торта. Още малко? Невероятно! Супер! Чай! О, падна! Какво бедствие? Здравей, Софи! Нека те снимам с тези красиви гърди. Малко. О, колко страшно. Боже, в подемник. Обожавам го! О, не! Да видим. Чудесно извадих късмет. Не искам да ям с теб. Искаш ли да разменим? Аз ще платя. Страхотно! Благодаря ти! Ръмжещи звуци! Опа! Хванаха ни! Играехме по правилата! Съжалявам. Извинете. Какво? Съжалявам, Джин. Това е смешно! Вие сте невероятни, момичета! Но сега най-накрая мога да се насладя на този деликатес с нотка лимон! Ах!
Това е толкова приятно. Много е вкусно! И ти вече изяде достатъчно! Сега е ред на Манди. О, не! Това е ужасно! Хайде, Манди! Яж го! Ще ти помогнем! Кажи А! Това е кошмар! Винаги сме преминавали през това! Това е ужасно. Какъв? Добре. Влез. Не мога да повярвам на очите си. Това не е жена. Тя е богиня. И тя се приближава точно към мен. О, Боже, тя Ние сме страхотни. абсолютно... Просто я погледни. Каква красота. Каква ръка имаш тук? Ето моя паспорт и там е... отстрани. Благодаря. Днес със сигурност не получавам мъжко внимание. Забавлявайте се, момчета. Трябва да се качвам на самолет. Да тръгваме. Може би ще можем да я догоним. На къде сте тръгнали, момчета? Елате пък всички основни. Покажете ми вашите... А ето го и моят самолет. Каква страхотна фигура. Не като моята. Ох, толкова съм уморен от това да ходя наоколо с тези неща. Ето те, Боже мой. Какъв провал! Хайде да предприемем пътуване. Красиви момчета. Здравейте! Вашия билет, моля. Всичко е наред, но за съжаление не можете да доведете кучето, също както и останалите животни. Хубав елен и чудесна кожа, в която ще го скрия. Довиждане, Боби. Не се притеснявай. Той остава с мен. Вашият паспорт, госпожо. Добре, сега да направим малка проверка на предисторията. Какво? Животните са строго забранени на борда, но не се притеснявайте. Вашия домашен любимец ще ви изчака и ще остане тук, докато се върнете. Здравейте, господине, може ли да проверя шапката ви? В такъв случай ще ви покажа един трик. Хокус-покус и паролата беше там. Това не може да бъде. По-добре е да донесете шапката за инспекция. Това е странно. Извинете, минете. О, няма нищо в чантата. Добре. Поздравления. Бързате ли, господине? Зайо държи фронта там. Извинете, уважаема дама, но знам как да ви помогна. Един малък трик и вашето пухкаво приятелче ще бъде тук с вас. Сега, мисля, че го направих. Ето го. О! Всичко е наред. Няма признаци за животни. Добър ден. Чушките държат видрата. Ще трябва да погледнем кошницата обаче. О, не, котето ми е вътре. Знам. Господине, някой казвал ли вие, че имате голяма брадичка? Можете ли да го върнете на собственика му? Ами, защо не? Само момент обаче. Трябва първо да си оправя косата. Сега съм готова. Сега най-важното е да изляза от самолета възможно най-бързо. Извинете, трябва да тръгвам. Изглежда добре. Нека опитам 2 хапки. Подушвам животно в това. О, здравейте! Моля, влезте! Влезте! Там ми е мястото. Сега мога да го пусна, коте. Коте, мога ли да те погаля? Разбира се. Такова добро коте. Какво има? Аз съм алергичен. Здравей! Много добра сделка. Добре. Нека да видим документите. Нека ги сканираме добре. Вкарвате ли животни? Не мисля. Тогава моля само момент. Разбирате ли ме? Хамстър. Никакви изключения. Животните са строго забранени на борда. Това е жалко. Няма строги правила тук, но също не мога да донеса жаба. Трябва скоро да измисля нещо. Имам книга, която изцяло е за измама, което означава, че мога да я модифицирам малко. Никога не съм харесвал тази част на историята. Сега нека сложим жаба вътре. Добра работа! Можем да отидем до контролния пункт. Да, ето моите билети.
Мога ли да тръгна? Веднага след като подминеш тази кутия. Изглежда ясно. Добре. Ето. Продължавай. Заповядайте на борда. Къде е мястото ми? О, сложете багажа си на горния рафт, за да не пречи. Готови сме за излитане. О, добре, те не ни хванаха. О, Боже мой! Здрасти! Ето моите билети. Как си, Таша? Добре ли си? Съжалявам, но Таша няма да тръгне никъде. Поне не в самолет. Животни не са позволени на борда. Чули? Домашни любимци не са позволени на борда. О! Имам нужда от помощ. Да, това е по-добре. Здравейте! Вашите билети, моля. Аху, мисля, че гущерът е на разходка. Сър, всичко наред ли е? Какво е това? Всичко е наред. Просто е близо. Какво му е на него? Просто се опитвам да За си какво? спомня смешната шега. Нали, Алекс? Не го вярвам. Нека видя какво имаш там. Знаех си. Опитваш се да качиш животно на борда. Да се махаме от тук! Побързай! Къде отиде той? Не знаем. Ах, изпуснах го. Ето билета ми. Няма проблем. Добре. Или не. Всъщност не е наред. Златна рибка. Не. Животните не са разрешени на борда. Моля, дайте ми рибата. Аз ще се погрижа за нея. Не мога да повярвам, че трябва да се разделя с питона си. Той е толкова чувствителен. Но имам идея. Да, изхвърлете документите ми. Пуснете ме на борда и напуснете. Какво е това? Никакви животни на борда? Не и в мое присъствие. Опа! Как смееш? Моля, влезте. Съжалявам. Добре. И ето мястото ми. Змия! О, не! Змия! Просто О, Боже безобидна питонка. Взимаме няколко листа дебел картон и свързваме стените с помощта на пистолет за лепило. Перфектно! Нека добавим още и да ги свържем заедно. Ура! Къщата е сглобена. Хей, брат, какво измисли? Ами, и аз направих къща. Остава само да добавя покрив. Готово. На къщата ми също и трябват прозорци. Точно така. И бум! Чудесно! Хей, махай се оттам, Барби! Ами, почти ми развали грима. Добре, между другото имам четка и боя тук. Трябва да боядисам къщата в розово. Това е перфектният цвят. Каква красота! Обожавам колко сладко изглежда. Обожавам този цвят. Толкова е сладък. Барби, ти не знаеш, че лилавото всъщност е най-красивият цвят, а не розовото. Излей цялата боя върху къщата. Така е много по-бързо да се боядиса къщата. С четка ще отнеме цяла вечност. О, да, готова съм. Чудесно! Нека добавим рамки на прозорците. Аз ще имам бели, а аз ще имам лилави. Нека добавим декорации и на покрива. Каква готина къща се получи. Обожавам го. Да, и аз го направих сладко. Красота! Момичета, свършихте страхотна работа. Интересно е да се знае какво ще има вътре във всяка къща. Нека видим. Нека започнем с хола. Нека добавим диван във формата на уста, масичка за кафе. Ще има библиотека, камина и телевизор, за да гледате любимите си предавания. Разбира се, не забравяй за килима и моята кукла. Ще кажем какво мисли тя. Нека те снимам. Изглеждаш страхотно в новата всекидневна. Уау, каква готина снимка!
Страхотно! Да видим. Това е нещо, което трябва да се закачи на стената. Обожавам го. И аз украсих хола в моя стил на Барби. Всичко е розово, но ще добавя гараж на първия етаж. Моята Барби има собствена розова кола. Моята няма кола, но със сигурност има хеликоптерна площадка. И ето го хеликоптера. Чудесно! Сега трябва да го засадим пред къщата и стана. Добре. Сега трябва да подредим кухнята. Нека инсталираме всички кухненски рафтове. Разбира се, че са розови. Моята кукла може да готви тука и нека приготвим любимата й храна. Разбира се, че е розова. Увери се, че винаги има какво да яде. Точно така! И съм готова! Моята брат също има своя кухня и вече готви бъркани яйца. Е толкова вкусно. Изглежда апетитно и е време за закуска. Приятен апетит, скъпа. Добре. И какво от това? Приготвих пицата тук. Барби, можеш да ядеш. Със сигурност си гладна. Харесва ли ти? Чудесно. Справяме се прекрасно. И последният етаж. Да, ще сложа спалня в него. Ето моето легло. Ще добавим няколко рафта и декор. И моята кукла ще има спалня тук. Невероятно меко лилаво легло. Ще ни трябва лампа и няколко декорации. Моята спалня ще бъде по-добра така или иначе. Да вземем едно розово сърце точно тук, да го сложим на пода и да поставим чехлите тук. Разбира се, тоалетка въгъла и нека сложим грима на куклата ми тук също. Трябва да сложа килим с шарка на зебра на пода. Хей! Какво правиш? Барби! Ще скъсаш килима ми! Не го пипай! Папа! Не е моя вина! Ти сам го дръпна. Вау! Дори ми харесва повече. Това е звезда! Нека я сложим на пода. Да добавим тоалетка и стол. Разбира се, не забравяй за комплекта с гримове и манекена с новия туалет на куклата. И какво от това? Моята кукла също има свой гардероб, където ще бъдат нейните туалети. Нека подредим любимите вещи на куклата тук. Чудя се дали куклата ми има куче. Ето го. Куче! Наистина? Колко страшно! Хей! Спри да лаеш! Барби, не се страхувай. Той няма да ни ухапе. Съжалявам. Той е добро момче. Момичета, елате да видите спалнята си. Уау! Изглежда страхотно за вас. Каква красива стая! Създадохте перфектните спални за вашите кукли. Браво, момичета! Каква страхотна идея! Точно така! Ще направя двор. Искам куклата ми да има плаж пред къщата си, ще има двор от пясък. Нека сложим ограда тук, също този шезлонг и чадър, добавим сърфове, топка и лабубу. Хей, момичета! Дори не го докосвайте! Толкова се стараех! Махайте се от тук! Ще ми развалите всичко! Добре, спри. Ще направя свой собствен двор. Ще има кучешка гъщичка, пейка и много зеленина и, разбира се, сладко коте. Ще сложим малко храна. И той дори обича да живее в двора. Виж. Ще ухапе ли? Това боли! Той е страхотен пазач за твоя двор. Барби, как ти харесва новият ти двор? Какъв е този звук? Какво не е наред с нашите покриви? Вау! Да, има нов допълнителен етаж на покрива. Какво да правим? Аз знам какво ще направя. Ще направя съблекалня тук. Готина идея. Ще сложа стойка за дрехи, стойка за обувки и огледало. Моята кукла ще бъде възхитена. Сега можеш да се обличаш тук, скъпа. Ура! Виж този килим. Вау!
Заповядай, Барби! О, тя го обожава! А аз реших да направя концертна зала за моите кукли. Тя ще може да организира концерти тук. Моята кукла обича барабани. Залата е готова. Дръж китарата и свири за нас. Ето, заповядай. О, това е страхотно! Чудесно! Какво е това на покрива? О, стълбата между нашите къщи. Разбира се, момичета, независимо колко сте различни, вие все пак сте приятелки. Вашите кукли се разбират добре, точно както и вие. Свършили сте страхотна работа. Сега се забавлявайте с вашите кукли и приятели. Ето го Кен, който идва да вземе Барби. Тя вероятно ще си тръгне с него. Ох! Не! Барби, момчетата могат да почакат. Хайде да се позабавляваме заедно. Хайде! Какво? Къде отиваш? Ус! Опа! Хей, Кен, ти не принадлежиш тук. Ура! О, да, хайде! Яхо, момичетата отидоха на партии. Междувременно ще разгледаме по-отблизо къщите на куклите. Каква красота се оказаха вашите кукли и не по-лоши от Барби. Вашите къщи са перфектни, момичета. Имате всичко, което една кукла би искала. Измислихте красиви декорации и всичко е толкова детайлно. Точно това, от което вашата кукла се нуждае. Моля, напишете в коментарите коя къща ви харесва най-много. До скоро! Уин? Мисля, че всички са готови. Какво иска Бейби Британи този път? Британи, хайде покажи ни! О, искам бургер. Ще ми направиш ли един? Това не може да бъде по-лесно. Хей, не си показвай зъбите на мен. О, ти реши да ми се подиграваш, глупав зомби. Страхувай се, смъртен. Тази питка изглежда твърде зле. Червената е много по-добра. Черната питка изглежда по-яко. Вие не разбирате нищо. О, Белка, не ми трябва това. Зомби, можеш ли да бъдеш по-внимателен? О, какво? Добре, какво има там? Малко чесън. Вампир, искаш ли го? Ти реагираш странно. Каквото и да е. Къде е моето хлебче? Ах, това е точно това, от което имам нужда. Перфектна гнила миризма и великолепен зелен цвят. Уенсди, виж, вампир, харесва ли ти? Ти не разбираш нищо. Трябват ми зеленчуци. Хайде да ги нарежем. Бях под земята дълго време. О, ръцете ми! О, съжалявам, вампир! О, Уенсди! Не ме убивай! Много съжалявам! Всичко е заради кръвта. Време е да започнем с готвенето. Имам нужда от тази салата. Тя е перфектна. Какво? Зомби, мръдни, толкова е забавно да ги плаша. Нека сложим малко салата, малко домати и разбира се, перфектното кюфте. Просто трябва да му придадем форма. И също така ни трябва малко сирене и аз ще го направя. Хубави зъби, само погледни това. О, здравей, стар приятелю! Очите ще изглеждат страхотно в моя бургер. О, много благодаря! Сега нека ги сложим точно отгоре и ми трябва малко вкус. Ще добавим малко пипер. Да, виж, това са и рога. Колко яко! Сега ще ти покажа нещо наистина готино. Къде е дъската ми? Точно тук. Слагаме клема и го зареждаме с 1000 волта. Не забравяй да сложиш очилата си. О, да, перфектната топлина, за да се сготви котлетата по-бързо. О, твърде е силна, но сме готови. Слагам всичко на бургера. Добре съм. Сигурна ли си, Уенсди? Това е готино! Хей! О, това беше твърде силно! Не е нужно да ме зареждаш повече, добре съм! Мисля, че всъщност изглежда невероятно.
Нека го оставим така. И ще добавим тайна съставка. О, да, просто я обожавам. Всичко за бебето. Ура! Ужасно е. Ще използвам добрия стар кетчуп. По-апетитен е от твоите неясни вируси. Да, малко съм разсеян. Всъщност, нуждая се от него за декор. Ето очите и имам страхотен бургер с паяк. О, бебе Бритни, можеш да започнеш. О, какво е това? Един зомби реши да ми даде ръка. О, не ти хареса! Ще я върна обратно в леглото на душата ми. Какво е следващото нещо? Това изглежда толкова по-сладко. Трябва да го опитам скоро. О, защо има такъв странен вкус? Има ли сурово кюфте вътре? О, не! Отвратително е! О, наистина се надявам, че бургерът на Уенсди е много по-добър. Нека опитаме тази малка лапа тук. Чипсът е добър, а бургерът... Вау, това е вкусно и победителят е Уенсди. Да, знаех, че ще спечеля. О, това е ужасно! Косата ми! Трябва да я оправя. Спри да ми се смееш. Този път искам торта. Какво? Загубих. Ще го направя. Прясна кръв. Ще го направя. Лисно. Главата ми е някъде другаде и Уенсди. Каквото и да е, ще започна. Трябва да направим корета за моята торта. Трябват ми няколко яйца. Ръка. Колко пъти съм ти казвала, че не можеш да играеш с моите играчки? Спри да го правиш. Имам нещо за теб. Ето, това е специален батут. Той е толкова сладък. Имам предвид, отвратителен е. Обратно към готвенето, трябва да сложим малко брашно. Ръка, това е прекалено много. Махай се. Леле, какво е това? Чули ме? Ще те изям. Сряда, какво по дяволите е това? Няма значение. Къде бях? Добре, наливам мляко. И тогава ми трябва роза. Тя ще ми помогне да боядисам всичко в черно. Нека смесим всичко добре и да го сложим във формички. Сега е време за печене. Изчакай малко. Ще ти покажа какво е истинско готвене. Имам вампирска готварска книга, която получих от любимата си майка. Сега нека намерим правилната рецепта. Добре е да започнем. Чупим яйца в купа. Гава! Всъщност, първо ще оправя грима си. Малко брашно, мляко и червена боя. Нека го разбъркаме добре. Трябва да го направим много бързо, защото има още много неща. И бъркалката свърши страхотна работа. Добре, да продължим. Слагаме го във формата и го оставяме да се пече. Вау, това е вампирска книга. Има ли нещо полезно тук? Ох, това е толкова сложно! Изобщо не разбирам това. Предполагам, че трябва да го използвам така. Да, ще имаме трохи. След това ще добавя сол и захар. И сега, любимата ми част. Какво? Зомби. Какво не е наред с вампира? О, Боже мой! О, свети Боже! Не знам. Какво искаш да направя? Имам предвид да го завържа ли? Какво си направил? Развържи ме. Ох! Кой направи това? Чия кръв да пия сега? Добре. Ще продължа да пека. Да, нека сложим малко крем върху тортата.
Извинете, може ли да опитам? Ще платя за това. Не, само $1. Ще взема това. Надявам се да е добро. О, тези зомбита. Мисля, че кръв с вкусна ягода ще бъде чудесна за моята торта. И малка дупка. Толкова е невероятно. И да го излея върху тортата. О, тази кръв капе. О, невероятно е. Нека добавим малко декор. Моята прекрасна торта с прилеп е готова. Това е толкова отвратително. Ще ви покажа ужасно страхотна торта. Черните торти са наистина апетитни. Имам малко крем и ще го изгладя с шпатула. Определено ми трябват няколко кости. Да, те са в чантата ми. Готино! Каква невероятна миризма. Подреждам костите. Вторият слой ще има паяци, а третият ще бъде като чудовище под леглото. Моята невероятна торта е готова. Къде е коста? Зомби, ще пусна пирани върху теб. Здрасти. Дай ми коста. Отвратително. Опа! Как ще сложа такава кост на тортата на малката? Добре, може би няма да забележи. Тортите са готови, така че нека започнем да ги опитваме. Зомби не направили нищо. Не, чакай! Ще направя всичко. Ще го събера и аз ще изсуша мозък малко от това и малко сироп. Мисля, че мога... мисля, че всъщност е готово. О, хайде! Ура! Тортите са готови! Какво по дяволите? Е това? Не искам да го ям, но трябва да го опитам. Надявам се да не стана зомби след това. Една хапка. Хей, не мога. Не. Продължаваме нататък. О, човече! Защо тази бисквитка е толкова хлъзгава? Не мога. По-добре да опитам този червен кейк. Толкова е по-красиво. Вау! Виж това. Готино! Толкова е вкусно! Това определено е победителя. Не, сине! Какво ще иска малката Бритни този път? Искам млечен шейк. Това е лесна работа. Ще трябва да помисля за това. Не мога да мисля. Значи ще гладувам. Не е нужно да пипаш млякото ми. Рецептата за ужасно вкусен млечен шейк от мен е мляко в блендър, след това шоколадов сладолед и няколко таблетки активен въглен за цвят. Да, тези трябва да се смелят. Хайде да го направим. Какво? И нека го добавим към останалата смес. Чудесно. Сега, нека го смесим. Зомби, излез! Вече съм приготвила напитка. Така че я наливам и малко бита сметана отгоре. Слагам сламка и малко женско биле. Перфектно е за моя коктейл. Малко ягодов сироп, за да освежи вкуса. Готово. Ура за мен. Аз съм гений. Човече! Моят коктейл определено ще бъде по-добър. Ще добавим шоколадов сироп и ще взема любимата си чаша. Виж това! Да! Виж как сиропът капе като кръв. Сега, нека преминем към приготвянето на смутито. Ще сложим малко диня в блендера и малко червени чушки. Домати също няма да са излишни. Добре, нека го смесим. Изливаме го в нашата чаша и малко бита сметана отгоре. Черните пръски никога не са прекалено много. А това желе легло е толкова сладко. Нека го изпратим в чашата. И сламка! Перфектният вампирски коктейл е готов. Какво ще кажеш? Зомби, хайде!
О, вярно. Как се отваря това нещо? Добре, мога да се справя и без него. Всичко, от което се нуждая, е чаша и малко спрайт. Виж това. Нека го налеем. Важно е да не пропуснеш. Сега една лъжица зелено сладолед. Влез там. Перфектно! А сега ще използвам малко ягодов сироп. Не знам защо, но каквото и да е. Мармаладените мозъци са толкова добри, но истинският чай е по-добър. Сламка и ще го украсим с няколко червей. Всички готови ли са? Хайде! Хайде! Вау! Вау! Коктейлите изглеждат толкова готини. Искам да опитам този. Вкусно е! Ура! Вау! Какво имаме тук? Черно ли е? Ю, гадост! Блех, едва го преглътнах. Не, това определено е не. Вау! Това е толкова голямо и тежко! Надявам се да е наистина добро. Отвратително е! Зомбито печели! Тя избра мен. О, хайде. Бен се удави, мило! Сега Фиби ще ти покаже какво иска. Вече завърших рисунката. Направи ми торта. Всички ли сте готови за задачата? Надявам се, че вашите торти ще бъдат най-вкусните в света. Зная какво да правя. Първо, нека вземем крема. Ще изтискам малко крем върху първата торта и ще изгладя всичко с шпатула. Точно така. Чудесно. Можем да го покрием с втори слой. А сега нека вземем формата във вид на сърце и да изрежем сърцевиден къс от тортата, за да знае моето бебче Фиби, че баба я обича много. Остава само да изцедя малко сметана върху тортата и мога да готвя с най-голямата любов тук. Вярвам, че любовта може да направи ястията невероятно вкусни. Трябва напълно да покриеш тортата със сметана. Това е много по-добре. А сега, нека поставим любимия шоколад Кит-Кат на Фиби около тортата. Тя ги обожава. Не мога да устоя. Хей, Али, този шоколад не е за теб. Можеш да доядеш този, аз ще взема друго парче Кит-Кат. Трябва да разделя парчето Кит-Кат на лентички и да ги наредя в кръг, така че целият сладкиш да е обграден с Кит-Кат. Сега ми трябват шоколадови топчета Малтесърс. Разпределяме ги по периметъра отгоре. А сега съм при тях. Бомбоните. Те са толкова красиви. Мога да подредя многоцветен мотив с тях. Красиво! Млъкни! Какво си измислил? Вече знам какво ще направя. Трябва ми ще трябва да боядисам цялата торта в червено. Сега изтискайте крема върху първата торта. Необходимо е цялата торта да бъде в крем. Сега нанасяме крема на всички торти и сглобяваме апетитна дъгова торта. Сега ми трябва моят нож. Ще го използвам, за да разрежа тортата на две. Разрежете я. Слагаме едната половина върху другата. И сега не ми трябва нож, а кръгла форма. Изрязвам кръготортата. Просто така. Перфектно. Сега слагаме студеното торта отвън. на... Получихме дъгова арка. Виж колко красиво Просто е. погледни. Сега най-интересната част. Трябва да нанесете цветен крем върху целия сладкиш, за да се получи красивия дъгов модел. Толкова е хубаво. Разбира се, червено, жълто... Зелено, синьо или лаво. Погледни тази гладка и красива дъгова повърхност. Сега нека го украсим с няколко облака и няколко очи от паста отзад. Погледни това. Не е ли сладко? Готов съм. А сега моята торта! Вече я сглобих напълно и изтисках целия крем. Само трябва да намажа всичко. Ето така. Готино. Много по-бързо е! Сега ни трябва тази прозрачна форма.
Слагаме я отгоре и изливаме цялата розова глазура в нея. Ще бъде толкова епично. Сега ми трябват пръски. Ето ги. Да ги сложим отгоре. Точно така. Цялата опаковка. И последното нещо. Красива принцеса точно в средата. Вау! Толкова е хубаво. Справиш се чудесно, скъпа. Хайде, скъпа! Вау! Има толкова много красиви торти. И всяка от тях е толкова готина. Нека започнем с тази. Това е кейк сладурче дъга. Толкова красив и супер вкусен. Харесвам този кейк. Супер вкусен е. Искам още. Толкова апетитно. В най-добрия си сън ли съм? Толкова е вкусно. Не мога да спра. Ах, готвачът ти си най-добрия. Но имам още торти тук. Нека виж. Тази красива торта във форма на сърце. О, нека опитаме парченце. С моите любими бомбони и M&M's и дори Малтезърс са тука. А за Кит Кат давам отделен лайк. Много е вкусно. Наистина ми харесва. Искам още едно парче, но повече. Ах, изядох цялата торта. О, боже, последното парче остана. Харесва ми, бабо. Много е вкусно. Обичам те също, Хая. Вау! А това е торта принцеса? Колко готино. Мисля, че тази форма трябва да се изтрие. Вау! Това е красива торта рокля за принцеса Аврора. Сега да опитаме самата торта. Какво мога да кажа? Тази торта не е толкова вкусна, колкото другите, но е оригинална. Хайде да видим. Кой спечели? Баба, разбира се. Благодаря ти, миличка. Нека да оправя панделката ти. Моето дете вече нарисува нещо. Да, искам Коко. Приготви го, моля. Мисля, че ще бъде лесно като детска игра за всички вас. Да започнем да готвим. Пожелавам ви късмет. Коко наистина е много лесно за приготвяне. Нека започнем с мляко отворено. Излей в тенджера. И сега ми трябва нутела. Благодаря. Къде е моята нутела? Алис, Добре. не можеш да ядеш толкова много нутела. Дай ми една бурканче. Бъркайте всичко, Една докато... пълна с нутела в млякото. Перфектно. Какъв апетитен цвят. Десерти с нутела. Мирише невероятно! Налей какао в чаша с моята снимка, за да знае малката Фиби, че никой не е по-добър от баба. Обичам това куче. Малко орео за сервиране. Ще ги нахраня. Какво правиш, Титко? Сега се сещам за нещо. Трябва да разтопя малко шоколадови блокчета, за да получа течен шоколад. С него какаото ще стане особено гъсто. Сега вземаме форма с полусфери, слагаме шоколада в нея и го размазваме равномерно. Чудесно! Чакаме всичко да замръзне. А сега може да го извадите. Ах, перфектно! Ще имам тези шоколадови бомби с маршмелоу и какао вътре. Малката Фиби ще бъде възхитена, когато види, че съм измислил нещо специално за нея. Затваряме всички полусфери с други полусфери и получаваме шоколадова бомба. Колко красиво! Сега нека изтискаме шоколад отгоре, за да стане по-апетитно. И разбира се, малко златни пръски. Толкова красиво и блести. Сега трябва да сложим всички шоколадови бомби на тава. Вече съм приготвил мляко и чаша с сламка. Всичко е готово. Леле, изглежда наистина яко. Сега е моят ред. Трябва ми мляко. Ей, защо е толкова трудно да го отворя? Хайде! О, не! Разлях мляко върху себе си. О, съжалявам, бабо! Надявам се, че има нещо останало в бутилката. Да, това е достатъчно за Коко. Изсипваме всичко в тенджера, а сега трябва да вземем какаото. Обожавам Нескуик с ягоди. Ще го използвам. Нека налеем моя Нескуик. И сега ще разбъркаме всичко. Вау, какъв красив цвят! Сега ми трябва сладък гел с вкусна череша. Толкова е вкусно и малко кисело. Изтискам
Искай черешовия гел в чаша. Ще трябва да го украся с цветни поръски. Ще се задържи по-добре, ако стъклото е в сладко лепкаво желе. Потопете чашата в поръските. Точно така. Виж! Извади го. Нека видим. Проработи! Сега трябва да налея Влез кола. в чаша. Сложете още бита сметана отгоре. Това е всичко. И също така ми трябват остри дъгови пръчици. И много бомбони M&M. Фиби ги обича. Какаото ми е готово. Нека скоро да споделим нашите какаота с Фиби. Вау, колко готино изглежда всичко. Какво е това? Има нещо вътре в шоколадовата топка. Поставете топката в чашата и сега излейте мляко отгоре. Шоколадовата топка трябва да се разтвори. Вау, нека да опитаме. Нека видим. О, боже мой, това е невероятно вкусно. Харесва ми. Готино. Знаех, че е брилянтно. А какво има тука? Вау, какво? Мамо! Определено какао от баба. Вкусно какао. Но тя също сложи любимите ми ореи. Потапяш ореото в какаото и разбъркваш. Обичам го. Искам да пробвам още малко какао. Бабо наистина си бърза. Бъди най-добрият. А сега да видим какво има тук. О, виж! Имам благодарности от хората. Много вкусни. Сега сметана и няколко M&M's. Толкова е добре. Сега да пробваме какаото. Вау! Колко е вкусно. Обичам те, сестро. Ти печели. Сестрата на Ели печели. Вземи един, благодаря. Само секунда. Свършвам тук. Искам паста. Аз съм професионалист в това. Не е толкова лесно, но мога да се справя. Какво? Паста? Защо? Да, започваме. Трябва да сложа спагетите да врят. Спагети? О, много е просто. Нуждая се от тези паста, нали? Добре, нека пробваме. Сложи ги в тенджера. Почакай малко. Нещо не е наред ли? Тези спагети са твърде големи. Не се побират тук. Вероятно ще трябва да ги счупя. Така е по-добре. Не можеш да го направиш така. Трябваше да изчакаш малко. Нека ти покажа. Поставяш спагетите във водата и изчакваш малко. Те сами ще потънат във водата. Когато се намокрят, това е всичко. Сега можеш да го извадиш. Никога няма да използвам ужаса в живота си. Ще готвя моя собствена автентична паста. Всичко, което ми трябва, е брашно и яйце. Изсипете брашното с купчинка и направете купчинката съвършена с 2 яйца. Малко олио, малко сол, перфектно. А сега да умесим тестото. Така, точно така. Трябва да го правим внимателно. Затова ще бъде много меко и вкусно. Това е много по-добре. Сега го боядисайте в черен цвят и е невероятно. Разточете всичко с точилка и се получава равен тънък слой тесто. Сега слагаме всичко в тенджерата и варим. Нека добавим малко сос за паста и намажем чинията. Сега да извадим нашата паста. Изглежда толкова красиво. Сега ми трябва малко октопод. Те са перфектни с всякаква паста. Готвим ги в тиган. Не за дълго, докато не прибере пипалата си. Готово! Уханието в кухнята е невероятно. А сега слагаме октопод на чинията. Сега разстелете половинките чери домати върху паста соса и малко микрозеленина. Вуала! О, боже мой! И реших да направя макарони с сирене. Ох, какво е това? Хайде, отлепвай се!
Макароните ми залепнаха за дъното на тенджерата и изгоряха. Мога да направя всичко от това. Не ми трябват вашите спагети. Ще направя макарони от сладкиши. Стив ще го опича. Хайде да нарежем тези мармалади. О, те изглеждат точно като кетчъп, но дъгови. Слагаме го красиво в чиния. А сега ми трябват мармалади Juicy Drop. Тези мармалади винаги идват с вкусен кисел желесет. Много е вкусно. Вкусно. И кисело. Но ми харесва. Със също така и мармаладите. Моята мармаладена паста. И пълним всеки мармалад с кисел гел. Готова? Какво мислиш? Али и нейните сладкиши отново. Трябва да сготвиш нещо вкусно и засищащо като моето. Ще добавя малко кетчуп сега и може да го сервираш. О, готов съм! Всички останали готови ли са? Всичко изглежда толкова вкусно. О, какво е това? Малко страшно. Този октопод, виждал съм такива само на завеси, но никога не съм го ял. О, колко е гумено! Не ми харесва. Не искам да го пробвам. А какво имаме тук? Вау, спагети с кетчуп и сирене! Харесвам такива неща. Трябва да разбъркаме всичко. Нещото нагоре и сега мога да опитам. То е толкова Вкусна баба винаги готви. Това за мен ли е? Така че е добро. Но искам нещо специално. Какво имаме тук? Невероятно! Това е сладка паста с мармалад. Никога не съм пробвал това преди. Ще пробвам мармалада. Толкова е вкусно. Искам да изям всички тези мармалади. Наистина ми харесват. И този, и последният. Мармаладът, хвърлен сам на себе си, е толкова сладък. Обожавам го. Ах, супер! Възхитен съм! Много се радвам, че го оцени. И ти печелиш, сестричке. Ти си най-добрата. Пак спечелих. Сигурна ли си, че не е сън? Щастлив съм. И ето моето любимо училище. Тук сме. Кошмар. Какво е това огледало? Всичко е на парчета. Какво ще правим тук? Отвратително. Наводнили са всички матраци. Не искам да живея тук. Виж каква огромна хлебарка пълзи по леглото ми! Знам какво да направя. Ще изхвърля старите неща и ще поръчам нови мебели. Ще имам нова стая като тази. Точно така. Ще направя готина стая. Колко ярко. Виж? Ослепявам. Дръж цветната си стая далеч. Ще направя една. Като тази. Малко мрачно. О, по дяволите, затвори го. Добре. То е... Слушам. Ще купя готини неща. О, някой звъни на вратата. Ще отворя. Сигурно това е поръчката ми. Моля, влезте. Всичките ми предавания. Добър ден! Ела тук. О, толкова съм щастлив. Каква красива бяла Колко? полица. Радле. Вещите могат да се поберат. Леглото е готово за мадмуазел. Играчките също са сложени. Здравейте! Не успях да премина тази кутия. Последни штрихи. И ето го. Остава да сложим рибата и да предадем портретите. Сега е готово. Възглавници на леглото. Супер нещо! Чао! Вие сте чудесни майстори. Не, това е наистина Моята красива стая! Щастлива съм! Стига вече. Аз съм в света! Целият свят е в доброто! Ще се въоръжа с тиксо. Какво? И ще направя всичко сам. Трябва да отбележим територията. Какво е това? Не влизай в моята територия. Кокошка, донеси ми кутията. Побързай. Имаме много работа за вършене. Най-после. Свали капака. И така, какво имаме тук? Чудесно. Дъски. Какво ти трябва? Какво прави тя? Хвърлям това тук за сега, приятелю. Трябва ми това. Танте, влез в кутията и вземи бурмашината. Сега ще пробия всичко. Това ще свърши работа. Зъбно колело и още едно. Това е всичко. Аз съм истински майстор. Леглото е готово. Дай ми целия строителен такер. Сега ще направя покритие за леглото. Ще отнеме няколко минути.
Брилянтно. Сега декорациите. Ще взема листове картон и ще ги залепя на стената. Там. Ще сложа черна светлина. Ще я залепя и на стената. Ръко, ела тук. Хайде. Какво правиш там? Заклещи ли се? Ръко, трябва да те извадим оттам. Добре, ще се справя сам. Ще взема това и ще го залепя на основата на моята мрачна стена. И така, мека стена. Последното парче. Но нещо очевидно Казвайки. липсва. Какво? И? Добре мислиш, ръка. Прав си. Трябва ми спрей. Ще бъде красиво. Помогни ми да боядисаме стената Харесайте и да го. направим всичко. Продължаваме нататък. Сиви облаци издигат луната. Завесите, великолепни. Колко страшно! Малко декор. Красиво черно нещо. И глобус. И тук ще закача моята мрачна люлка. Добре. Аз съм щастлив. Добре! Какво? Ужасни звуци! Не мога да чуя музиката. Трябва да видим. О, Уенсди свири. Тогава ще взема сферата и микрофона си. Да, красив розов микрофон. Ще изпея любимата си песен. Сега ще подготвя всичко. И ла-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 ла. Толкова е шумно. О, какво има там? Знам как да премахна смущенията. О, обожавам го! Какво? Какво става? Ще танцувам любимия си танц. Уми Уанс. Така ли? Ами чакай малко. И нищо няма да ме Какво? спре. Защо е толкова Това светло? Разочарование. Какво? Трябва да се направи нещо. Хей! Не докосвай лоста! Няма да ти позволя! Пусни ръка! Остави го! Не! Кой? Ръката падна в аквариума! Ще се удави! Какво ще се случи Спокойно. с нея? Аз съм за Какво е то? Спри да се паникьосваш. Не се удави. Ще го извадя сега. Това е. Радвам се, че ръката е в Мокрих се безопасност. Какъв як куп на Рубик! Успях да го направя, приятел! Искам да ям нещо! Мисля да поръчам вкусна храна! Добре! Идеално! Ще съм тук скоро, но междувременно... О, вече го донесохме! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! И така, поръчката ми... О, здравей! Ела при мен, моля! Поставете хладилника ми тук! Благодаря! Довиждане! Какво става тук? Толкова интересно, толкова готин зелен цвят. Вау! Това е всичко, което съм поръчал. Акваплодови мармалади и сега ще им се насладя. Толкова вкусно, сладко, ням-ням-ням-ням-ням. Чудесно! О, и аз съм гладен. Не! Ръка, трябва да ям. Донеси ми нещо. Какво носиш там? Какво е това, Ръко? Надявам се да е доматен сок. Благодаря ви много. Не е зле. Не е зле. Толкова вкусно, кисело и пикантно. Лед. Точно това ми трябва. Отлично. Сочни сладкичи са точно както трябва. Мисля, че ще И играем. това е много мрачен начин. Какво? Защо не? Обичам очи. Приключих с тези и сега ще взема твоите. Ей! Знам, че ме плашеш. Направих ти номер. Ами добре. Но не е смешно, между другото. Вау! Сега имам всичко за диско. Диско-топката е толкова яка. Ще танцувам до сутринта. Дава толкова много светлина. Да! Ами,
Ще го кача тук. Само овце. Това е моята красива лампа. Ще я сложа тука и малко светлини. Ще я включа. Имам супер дискотека. Здравейте, приятели! Имам нови предмети вкъщи. Вижте какво донесох. Елате на моето парти. Забавлявайте се. О, вратата. Бягам. Приятелите ми вече са тук. Виж колко е яко тук. Да си направим селфи. О, имам кристална топка тук. Можеш да танцуваш? Супер! Да пуснем снимка в социалните мрежи. Истинско парти с танци до насита. Какво става там? Страшно е, но нека го гледаме. Какво ни очаква там? Още няколко стъпки и... Какво ти трябва? Бих предпочел да остана в стаята си. Съжалявам, че ви безпокоя. Имам огледало и едно готино розово червило. Ще се гримирам. Да. Много по-красива сега. О, ръка, какво правиш? Пишеш ли с пръсти? Колко си сладка? О, нарани ли се? Отиваш ли си вкъщи? Трябва да завърша романа си до крайния срок. Не е останало много. Още няколко глави и можеш да ги изпратиш на издателя. Ръцете си от мен! От какво имаш нужда? Хайде, ще погледна. Не е Хант. Така? Нямам време сега. Остави ме на мира. Отиди на разходка. Какви готини, ярки сенки! Какво има там? О, ръка! Какво се случи? О, това е... Косата ми! Какво става там? Ами, постоянно съм отвличан. Отново тези номера, Хант. Трябва да спрем това. Ела тук. Сега ще те сложим в клетка за твоето поведение. Не можеш да направиш това. Съпротивляваш се? Хайде. Това е. Ще седиш тук, докато се оправиш. Не го пускай! Моля те, толкова е красиво. Съжалявам го. Излез. Ела тук при мен. Ще те пусна. Нека да не се караме повече. Съгласен ли си? Да! Перфектно! Радвам се. Много ви благодаря. Стави ме на мира. Много си добър. Благодаря. Аз дори нямам такъв хаос в стаята си. Ще трябва да го почистим. Мисля, че можем да се справим. О, бая жени! Това е страшно! И това е отвратително! Не може да се абонирате! Не искаш ли да си малко по-внимателен? О, хващам го! Това е доста забавно! Чудесно! Сега е много по-добре. Вау! Какво има тук? Трябва да се отървем от него. И това няма да стане. О, много по-добре. Да, това е много по-добре сега. Хайде да почистим останалата част от стаята. Има много... Прах тук и мръсотия. Това определено е вярно. Това е толкова добро. И определено трябва да бъдеш внимателен. Плъзгаво е. Тялото ми изглежда Какъв е шумът? То просто Рестарт! ужасно. Гледай си в краката, когато ходиш. Мислиш, че е смешно? О, матрак? Благодаря. Казах ти! Спри да се моташ! Нека вместо това да разстелем матраците. Но аз го направих така или иначе.
Това явно не е достатъчно. Трябва да покрием матрака с красив розов дебел плат. Между другото, интересен факт е, че не мога да спя без розово бельо. Но не казвай на никого. О, толкова е красиво. Любимите ми играчки. Цялко по тях. Познай кой е любимият ми цвят. Но това не е всичко. Искам да украся мястото си с гирлянд. Стената ще ми напомня за звездното небе. Уау! Виж колко красиво е. Вау! Това придава малко атмосфера. Сега ми е удобно за мен и моите плюшени играчки. Ще релаксирам. Това е страхотен план. Също така подобрявам мястото си за спане. О, моя удар. Разбира се, че е черно, защото това е любимият ми цвят. Да. Тогава си Имаме нужда от любими играчки. Между другото, Той не са просто изяде всички черни. Погледни тези фигурки. Те са от различни филми и книги. Моите любими персонажи. Ще ги разположа около периметъра на леглото. Благодаря. Страхотно! Брилянтна идея е! Ще го окача и на стената. Но моите фенери са по-големи от тези на Кимбърли, така че ще има повече светлина. Намек! Друга страхотна идея. Ще украся леглото с призраци. За да направим това, трябва да... балони. Джи, виж колко е прекрасно! Погледни. И... О! Знам! Това е невероятно! Мога да се спусна по парзалката! Ура! Толкова е забавно! Изяшко. Ами, аз по-зле ли съм? Имам и аз страхотна идея! Трябва да се обадя на Уенсдей! Здравей! Моля те! Моля! Една малка молба! Искам да се плъзна от леглото! Този слайд ще бъде приключен. Чао! Ще помогна! Забавно да се спускаш по парзалката! Използване на стълби! Скучно! Сега ни трябва малко развлечение! То ще бъде долу, под леглото, мек килим, но това не е достатъчно. Най-важното развлечение вкъщи, разбира се, е телевизорът. Почти го изпуснах. Този път имах късмет. Ето го телевизорът. Определено ми трябва консола, за да мога да играя любимите си игри. Ето така. И това не е всичко. Благодаря. Ще седна на този голям чувал. Обожавам го. Нещо е разхвърлено. Трябва светлини. Ще го Да бъде перфектно. точно тук. Всъщност, ще ги сложа навсякъде. Така ще бъде по-готино. И слушалките ми. Играя любимата ми игра. Да, хайде, да победим това. Помогни ми да избера напитка. Кое е по-добро? Добре. Знам как да я разсея. Нека срежем жицата. Кимбърли! Кимбърли? Какво ти е? Какво се е случило? О, самозапалил си се! Готино, но ненормално. Забавно ли ти е? Знаеш ли какво? О, ще създам собствено място за забавление. Моят килим е много по-висок и по-светъл от твоя и по-пухкав. Моите костюми ще бъдат тук и няколко допълнителни рафтове. Обувките ми ще са перфектни точно тук. Сърце! Неоново сърце! Мисля, че е много сладко. Здравейте, абонати! Напуснете стаята ми! Какво мислите? Чакайте, трябва ни различен ъгъл. Слушай, може ли да ме снимаш? Моля те, трябват ми яки снимки.
Добре. Дай ми телефона! Защо ти трябва тези снимки? Трябва да покажа нереалните си рокли. Искам да покажа всичко. Тази картина определено не е нужна тук. По-добре да сложим още рафтове тук. Между другото, смяната на цветовете на рафтовете беше страхотна идея. Виж колко много неща можем да сложим там. Това не е всичко. Ще покрия всичко с най-сладките стикери с котешки лапички. Невероятно! Искам да спя! Какво стана с нас? Малко се увлякохме. Той е готов. Перфектно! Между другото, да хапнем ли? Имам торти и Кока-Кола. Страхотна идея. Имам сладолед за теб. И чипс. Нека да ядем понички заедно. Перфектна закуска! Съгласен съм. Трябва да се отпуснеш след тежък ден. О, това е страхотно! И направихме всичко сами. Дай 5, приятелю. Момичета, нека играем на криеница заедно. С камък, ножица, хартия ще решим кой ще води. Хей, Аманда, ти водиш! Мисля, че ще се скрия така и няма да ме намерите. Изглежда, че никой няма да ме намери тук със сигурност. Освен паяците, тук е страшно. Чудя се какво има в тези сейфове. Толкова са красиви. Да видим. Помощ! Който не се е скрил, не е моя вина. Къде ли са отишли всички? Изглежда, че Фиби се издава от прическата си. Ето. А какво ще кажеш за Майк? Не знам. Мисля, че трябва да погледнем тук. Вау, сякаш никой не е бил тук. Има толкова много интересни неща. Фиби, виж, има 3 цветни сейфа тук. Може би Майк е влязъл в един от тях. Знам, че е глупаво, но нека проверим. Вземи ключа. Окей. Добре. Не, определено не е Майк. Това е любимият ми шоколад Kinder Bueno. Нека се освежим и продължим да търсим. Толкова е вкусно. Here we go! Може би се крие в жълта кутия. Помощ! Очевидно тази кутия не е отваряна от дълго време. Остава да проверим зелената. Вау, мисля, че намерихме Майк. И ни очаква страхотно предизвикателство. Обзалагам се, че ще съм първият, който ще отвори сейфа и ще получа нещо вкусно. Какво да направя? Надявам се бутилката да не избухне след това. Толкова е вкусно! Защо се бавиш толкова? Време е да отворя този сейф. Ако вярвам на тази картина, нещо неготино ме очаква. Да, кученцето на сейфа не излъга. Мразя лимони. Майк, ти какво имаш? Ами аз имам, облак. Изглежда, че ще вали. Това не е обикновен дъжд, а вкусен. Виж, виждал ли си някога дъжд от бомбони Скитълс? Аз не съм виждал. Вау, толкова е хубаво. И толкова вкусно. Фиби, защо не пиеш своята Кока-Кола? Това е скоростта! Беше вкусно! Изглежда, че нещо ще се случи сега. От това всички прозорци в цялата сграда определено се счупиха. Съжалявам, не исках да стане така. Sorry. Не те ли е срам? Хората те гледат. Спри да мърмориш. Аманда, по-добре изяш лимоните си. И аз вече се надявах, че всички са ги забравили. Добре, за да ми е по-лесно да ги преглътна, не трябва да ги ям, а да ги пия. Може би лимоновият сок няма да е толкова лош. Да видим. Имаме само един шанс да го опитаме. Наистина да го опитаме. Хей, внимавай! Спри да хвърляш! Аманда,
чакаме те сега! Не викай, трудно ми е без теб! Но за теб това е безплатен душ! Защо спря дъждът от бомбони? О, това е много по-добре! Защо само Майк получава бомбони? Има достатъчно за всички! Ей, какво правиш? Дай ми чинията! Сега това е новата ти шапка! По-добре бих откраднал цял облак за себе си! Толкова ми е писнало! Спри да го пипаш! Това е мое! Искаш бомбон? Тогава го вземи! Ох, боли! Изглежда, че и този път имах късмет. Мога ли да съм първият? Вау! Не знаех, че мога да получа нов телефон в сейфа. Сега ще имам само най-яките снимки. Майк, Аманда, усмихнете се. Хей, какво правите? Това е само за спомени. Време е да разберем какво има в сейфовете ви. Защо някой има iPhone, а аз имам този вмирисан лук? Отвратително. Ами аз? Странно! Не съм на 5 години. Какво да правя с тези кукли, но трябва да призная, че изглеждат готини. Окей! Можеш да играеш с тях. Какво се случва? Ръката ми е просто като изтръпнала е. Мисля, че разбрах защо са нужни тези кукли. Момчета, сега сте напълно на моя милост. Нека видим какво още има в този iPhone. Фиби, вдигни ръце. Странно, но така или иначе виждам всичко. Но това не е всичко. Сега, разклати ръката си. Ха! Не мислех, че е толкова забавно. Това е нов iPhone. Виж какво направи. Срина се. Не исках! Майк, време е да си изядеш лука. Самата миризма ме разболява. Не мога да го направя. Яш, я казах. Яш, не искам. Тогава ще трябва да използвам помощта на тази кукла. Сега трябва да отхапеш от този сочен лук. Не! Колко отвратително! Вече усещам как миризмата прониква във всяка пукнатина в тази стая. Майк, знаеш ли, че можеш да го ядеш и да се удреш едновременно? Не знаех това и не искам да знам. О, толкова е зле! О, изглежда, че спря! Аманда, не пипай повече тези кукли! Достатъчно! Мислех, че е толкова забавно. Не, момчета, време е! По-бързо, по-бързо! Сега загубих куклите. Сега ги имаме. Просто исках да играе. Този път нещо готино ни очаква. О, да, обичам чипс. Време е за обяд. Но как да отворя този пакет? Нямам сили. Нека го спукаме. О, Аманда определено ще яде чипс сама. Надявам се да нямам нещо гадно там. О, не, защо съм толкова нещастен? Мразя броколи. Майк, искаш ли да ти дам да опиташ от моите чипсове? Тогава затвори очи и отвори уста. Ох, отвратително е! Все едно дъвча трева! Фиби, не е смешно! Добре, и имам тази лилава шапка. О, къде е тя? Странно. И какво му е толкова готиното? Обикновена шапка. Вау! Сега определено няма да дам тази невидима шапка на никого. Майк, време е да изядеш една чиния броколи. Не, няма да го направя. Трябва, Майк. Трябва. О, писна ми! Нямаш представа колко е отвратително. Тогава ще трябва сами да те нахраним. Защо си толкова жесток? Това е най-лошото мъчение, което можех да си представя. Вече усещам, че нещо мирише от мен отвътре. О, не. И това просто се загуби. Майк, отвратително.
Тук не можеш без противогази. Защо не го оставиха за мен? Не искам и аз да мириша този ужас. Въпреки това, изглежда, че всичко вече е приключило. Въздухът в стаята отново е свеж. Аманда, време е да си изядеш чипса. Съгласен. Дори успях да огладнея. Вкусна! Бих искал да опитам тези чипсове. А ръцете долу. Алчен. Ако не искаш по добрия начин, ще трябва да го направиш по лошия начин. Не знаех, че чипса може да лети или... Това е дело на Фиби. Разкрихме те. Разбрали. Но аз имам чипсовете. Писна ни от тази шапка. Хей, спри! А къде е моята шапка? Сега никога няма да намеря нито шапката си, нито кученцето си. Шега със стол никога няма да остарее. Шегуваш ли се? Абонирайте се за Бори Класо, за да не пропуснете същите ярки, забавни и вълнуващи предизвикателства. С нас винаги е забавно. Можеш да получиш куфър с пари, но ако ми изготвиш дубайски шоколад, всеки ще има различен бюджет за това. Алекс ще сготви шоколад за $1. Няма много съставки тук, както виждаш. Но Макс ще приготви шоколад за $1000. Неговият набор от съставки е впечатляващ. Ако всички са готови, нека започнем. Това е страхотна идея. Изваждаме шоколада. Точно така. Сега го слагаме във формата. Подреждаме шоколадовите блокчета. И сега ги разтопяваме с сешуар. Ето го. Трябва да го доведа до течно състояние. Страхотна. Точно това ми трябваше. Алекс, вземи го. Леле. Добре. Това може да ми бъде полезно също. Ще разтопя моето розово шоколадче. Леле, това стана бързо. Имаш ефтини шоколади. А аз имам много по-добри. Тази форма е за малки, но тази е огромна. Все пак я напълваме с шоколад от фонтана. Може да ми е полезно и на мен, понеже Макс я изхвърли. Мога да я използвам. Вземам течния си шоколад и го изливам във формата. Равномерен слой. А сега трябва да замразя всичко. Мога да взема спрей от Джейн. Какво правиш? Алекс, това не е честно. Това е мое. Добре, трябва да се заемам с готвене сега. Вземаме специална паста за шоколад от Дубай. Има шамфастък и вкусно канафи тесто. Толкова е хубаво. Тогава наливаме още шоколад отгоре. Толкова красиво. И използвам розова нутела за плънката. Всъщност повече от това. Това е. Сега наливаме слой шоколад върху всичко. Имам още една идея. Ще направя захарен памук. Имам машина за това и имам захар. Просто изсипваме захарта вътре и сега увиваме захарния памук на клечка. Работи! Никой не ми каза как трябва да използвам захар. Направих захарен памук и ще го използвам за пълнеж на шоколада. Вкусно! Така, слагаме го и изливаме още шоколад отгоре. Чудесно! Ще ми трябва злато. Ще го разтъркам върху шоколада, използвайки тази месомелачка. Вижте това! Златен прах излиза. Чудесно! Поръси го върху шоколада. Прелесно! Сега готвачът вече е тук. Пробвайте моя шоколад. Вау, направихте го толкова бързо. Да започнем с Макс? Как да го отхапя? Точно така ще го счупя. Добре. Пълнеж от нутела. Това е чудесна идея. Стана вкусно. Макс, свърши работата. А твоите колеги какво направиха? И си взех малко вкусен шоколад. Опитай го. Разбира се. Изглежда вкусно. Да опитаме. Пълнеж с шамфастък. Класически шоколад от Дубай. А какво направи Алекс за $1? Нека го разчупим.
Вау! Има памук в сладката вата. Вкусно. Алекс, справи се добре. Вземи наградата си. О, не мога да повярвам на очите си. Момчета, спечелих. Не се радвате за мен? Няма да я споделя. Сега Джейн готви за $1. Няма много съставки, но нещо ще излезе от това. Макс ще готви за $100. Тук съставките вече са по-добри. А Алекс сега готви за $1000. Яко! Нека ти покажа какво трябва да направиш. Иши, бъди. Милкшейк. Ще чакам. Имам една ягода. Добре! Нека я смачкаме с издълбана вилица. О, просто така. Предполагам, че работи. Нека го изсипем в чаша. Сега излей млякото върху него. И се оказа, че изобщо не е толкова апетитно. Добре. О, твоят коктейл е толкова ефтин. Нека да ти покажа как да направиш наистина вкусен коктейл. Изсипи ягодите в блендера с мляко. Сега го включи и смеси всичко заедно. Чудесно. Искам да направя коктейли от различни плодове. Ще има ягоди, грозде и боровинки. Ще украсим всичко с сметана и остава само да поръсим с цветна поръска отгоре. След това ще поставим сламка във всеки един от тези коктейли, за да може готвачът да пие удобно. Определено нямаш това. Толкова е яко. Той има 3 коктейла. Това увеличава шансовете му да спечели. Аз имам останала тоалетна хартия. Ще направя коктейл на тръба от останалата хартия. Предполагам, че ще проработи. Ще ми трябва сладолед. Толкова е вкусен. Вкусно. Прехвърли го в по-голяма чаша. Сега го затоплете с сешуар, за да се разтопи сладоледът. Това ще бъде моя коктейл. Чудесно. Сега го украсете с сметана и различни лакомства отгоре, бисквити и шоколад. Искам да направя много захарни украси. 25 секунди. Получи се красиво, нали? Готино. Готвачът идва. Какво сте направили, момчета? Похвалете се. Макс има 3 коктейла. Нека опитаме първия. Доста вкусен. Вторият е страхотен, а третият не е лош, Макс. Свърши страхотна работа. Благодаря, шеф. Сега е коктейлното парти на Джейн. Какво направи? Това е хартия? Уф! Дори не искам да го опитам, Джейн. Чакай, трябва да опиташ. Всъщност е вкусно. Добре, след като настояваш. О, шефе! Какво беше това? Добре, нека видим какво имаш тук, Алекс. Бисквитки отгоре и още някакви шоколадови лакомства. Страхотно! И погледни това също. Самият коктейл е страхотен. Честито за поредната победа. Сериозно ли говориш? Да, моята втора победа. Момчета, не ми завиждайте. Какво? Не, имам съставки за $1. Това не е честно. А сега съм на 100. Не е лошо. Всичко, което ми трябва, е тук. И имам $1000. Вау! За първи път виждам толкова много различна храна. О, трябваше да измисля друга задача, но забравих. Къде е тя? О! Рието. Къде е яйцето? Добре, това е. Само едно? О, добре, ще го счупя. О, толкова е отвратително. Попаднала е малко черупка там, но това е наред. Включи котлона на максимална мощност. Чакай, случайно го счупих. Невъзможно, има огън на тигана. О, как да го загася? О, не! Всичко ще изгори сега. Какво да правя? Трябва спешно да го загася. Добре, ще започна да правя бъркани яйца с $100. Няма нищо сложно тук. Чупим няколко яйца в тиган, слагаме на деницата и бекона и ги пържим. И реших да отделя белтъците от жълтъците. Сега добави червената боя. Перфектно! Смесете всичко. Получи се червен протеин. Сега го изтискваме върху друга порция протеин и го навиваме на руло.
Нека го сложим в чинията. Stir some secret някакъв hersin spray. След това украсете с горчица, розмарин и чери домате. Готвач, готови сме. Още горя, готвачо, но съм готов. Добре, нека опитаме. Но е невъзможно да се яде, докато е горещо. Какво има там? О, гадост! Прегорели пържени яйца! Махай се от тук! Джейн, какво да направи? Добре, изглежда красиво. Хайде да го опитаме. Доста вкусно. И ще добавим няколко чери домата. Чудесна работа. Благодаря, шефе, опитах се. Добре, да видим какво имаш тук. О, изглежда като добра закуска. Изглежда много вкусно. Чудесно! Всичко върви толкова добре заедно. Но този път Джейн спечели. О, колко неочаквано! Благодаря! Но според резултатите от предизвикателството, Алекс печели. Спечелил си $1 милиард. Да, страхотно! Дали е пак той? Но как? Защо винаги ме гледаш странно? Опа! О, май трябва да бягам. Подели парите! Ще те настигнем! Чакай! Леле, Алекс загуби няколко $. Ще ги взема за себе си. Обожавам млечен шоколад! Толкова е вкусен! Разтопи го малко! Чакай! Имам идея! Искам къщата ми да бъде най-красивата в целия свят! Затова ще сложа шоколадови блокчета на покрива! Колко красиво! Сега ще разтопим всичко! Ще използвам сешуар! Определено ще бъде по-лесно с него! Виж колко шоколад е навсякъде в стаята ми! Това е страхотно! И можем да използваме малко M&M's! Виж това! Колко красиво! И ще украся самата къща! Входа! Леле! Не само е красиво, но и вкусно! Виж тези рамки на прозорците! И знакът на M&M's! Толкова е ярък! Къщата ми е готова! Вижте колко шоколадова стана! Много ми харесва! Невероятно красива и апетитна! Обичам хъба-бъба! О, Соня има толкова красива къща! Искам я и аз! Ще украся къщата си с хъба-бъба, защото я обичам толкова много! Правя мехури с помощта на моя специален пистолет! Къщата ми сега е украсена с дъвка! Виж тези ивици! Невероятно! Но това не е всичко! Хайде да го нарежем! Нещо липсва! Разбира се! Те имат пакет буба! Не знам. Харесва ли ти? Толкова е розово! Оказва се, че съм останал единствен. Да видим. Ще декорирам къщата си с вафли. Ще бъде страхотно. Първо, ще започна с покрива. Ще използваме малко бита сметана навсякъде. Невероятно! Никога не съм виждал толкова много бита сметана. Сега слагаме гофретата отгоре. Ах, невероятно! Да добавим още малко бита сметана и да залепим една ягода точно върху нея. Украсявам останалата част от къщата. Рамките на прозорците, разбира се. Вау! Наистина ми харесва! Леле! Вижте моята къща! Напишете в коментарите, харесват ли ви гофретите толкова, колкото на мен? Вау! Момичетата вече са украсили къщите си отвън. Чао, момичета! Отивам да си почивам в къщата. Всичко тук е толкова розово, но е скучно.
За това ще я украся отвътре. Ето ги буквите. На стената пише Хуба-буба. Вау! Виж моята розова топка. А също и машината ми за дъвки. Огромна е. Ще взема няколко дъвки. Изглежда толкова вкусно. И наистина е вкусно. Сега трябва да сложим няколко плаката на стените. Това съм аз, който прави мехурчета с хъба-бъба. Толкова добре с помощта на моите дъвки. Само погледни това. Моля те, мамо, нещо друго. Да се пазарим за килим. И моят перфектен фотоапарат. Ще си направя няколко селфита. Вау! Споделете Отивам към вашето следващата мнение в къща. коментарите. Какво прави Софи? Толкова е вкусно. Добре, нека сложим шоколадов фонтан точно тук. И няколко от тях. Виж това, моята мечта. Сбъдна се. Подът е твърде твърд. Определено ми трябва мек килим. Виж този красив шоколадов цвят. И аз ще имам един кит-кат поздрав. Напишете в коментарите, харесвате ли кит-кат? Имам нужда от шоколадови рамки с моите снимки. О! Хубаво! Ох! Маршмелоу на шишче! Много са вкусни, когато са покрити с шоколад. Вкусно! Обичам го! Питове! Къщата ми е твърде празна. Трябва да оправим това. Ще закача часовник с форма на гофрета на стената. И любимите ми стикери. Разбира се, във форма на гофрети. Изглеждат толкова апетитни. Благодаря. Бих изял всичко. Предполагам, че всичко е просто стикери. Да продължим. Правилно. Имам нужда от кошница, където ще бъдат всичките ми играчки. Мечки, ще бъдете точно там. Колко сте меки и пухкави. Май ще ми трябва стол веднага. Направен е от вафли. Можеш ли да си представиш това? Право! Имам нужда от вафлена рамка с моя снимка. Невероятно! Направих всичко. Сега можем да си хапнем нещо. Невероятно! Напишете в коментарите коя къща ви харесва повече. А ние продължаваме. Мръднете настрани. Спешно трябва да доставя поръчка. Къде те хванах? Това са къщи за животни. Ягодов еликсир. Много е вкусно. Вкусно? Нека опитаме. Какво? Огромно шоколадово блокче на покрива? Яко! Вкусно! Вау! Невъзможно! Страх ме от тази дъвка! Какво правите тук, господине? О, не! Моят шоколад, моята ягода. Време е да доставят поръчка. О, бягам! О, не! Шоколад! Вкусно! Спри! Ще те хванем все пак.